Много хубав пас между линиите, който намери Иван Минчев, а той продължи майсторски на десния фланг към Денислав Александров. Той има за съперник Качков. Последния се справи доста добре. Да продължи към свой съотборник, само че комбинацията не се получи. Атаката в бяло все още е в ход до този момент. Той извежда Кристиан Балов. Може да се играе един на един с Ачков. Балов. Много добра намеса на Ачков към някои от фланговете. Летят шпагати в средата на игрището. Мартин Ачков. Ангел Грънчов като футболист. Спартак Варна. Ачков. Заради Иван Коконов, преместил се от дясно. Подаване към Ачемпонг. Много бърз е Кристофър Ачемпонг, недостатъчно бърз на едната ръка включванията в противниковата половина и от дясно на Кристофър Ачемпонг и от ляво на Соломон Джеймс, като и двамата бяха от Ботевраца не бе задържал топката. Ачков. 90 секунди до края на 90-те минути. Назир Сула, Мислович. Добър шпагат на Даниел Генов. Късмет. Коконов. Илиадис. Това е хубава атака. Коконов обаче е изпреварен. Великолепна намеса на Мартин. Ловрич, той се опитва да намери Богдан Костов. Този Димитър Евтимов с брилянтен матч срещу Лев. Че на 30 август се навършва един век от първия шампион
като най-слабия матч за Ботев Враца. С лесно предадено притежание с Петко Панайотов. Един от малкото, да не кажа единствения, който получи аплодисменти и подкрепа от привържениците в червено, които пък сега за пореден път показват към Делова. Ян Илиев сбърка с подаването. Това дава шанс на Смоленски, който обаче е фаул, защото тя наистина е страхотна. Споменах ви вече сериозна подготовка от страна на домакините за Ботев Враца. Прекалено бавно обаче се случват нещата. И все пак центриране към Мартин Петков, който пада в наказателното поле. На Петков.